трудна беше, плачеха жените там. Без жалби чуван пак вървеше, за мен понесе всеки срам. Долороса трудна беше, плачеха жените там. Без жалби чуван пак вървеше, за мен понесе всеки срам. И тълпата там събрана клатеше глава: ако Той е Синът Божий, нека се спаси. И тълпата там събрана клатеше глава: много други е избавил, да избави себе си. Групи кърва в кръст тежеше, косите с кръв са напоени, корона трънна му будеше. А на рамена свещени групи кърва в кръст тежеше, косите с кръв са напоени, корона трънна му будеше. И тълпата там събрана клатеше глава: ако Той е Синът Божий, нека се спаси. И тълпата там събрана клатеше глава: много други е избавил, да избави себе си. Там на мястото лобно, прикован с пирони бе, жаден съм, извика силно, отцет Исуса не прие. Или лама са вахтани, от кръста викна сам Исус: свърши се, щом изрече, предаде Богу своя дух. И завесата раздра се, изпълнен е закона веч, а след 3 дни възкръснал е, празен гроба е до си завеса. Който, като беше в Божия образ, пак не счете, че трябва твърдо да държи равенство с Бога, но се отказа от всичко, като взе на себе си образ на слуга и стана подобен на човеците. И като смири себе си, намери се в човешки образ и стана послушен до смърт, даже смърт на кръст. И завесата раздра се, изпълнен е закона веч, а след 3 дни възкръснал е,